Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите ето такива сладки обички, с които да зарадвате своите близки и приятели. Да започваме! Ще имате нужда от вълна, бяла и червена, една игличка и някаква подложка. За подложка може да използвате една такава гъбичка, ако нямате други варианти. Вълната е от този вид рошава вълничка. Ще ни трябват около 2-3 снопчета с размер на около един пръст, които ще овием стегнато върху една такава клечка за зъби. Размера на обиците ще бъде около половината, до половината на тази клечка за зъби, така че аз си отбелязвам ето така с пръста, докъде трябва да ми стига вълната и започвам да навивам. Навивам стегнато. Ето така. Първото снопче навито. Второто снопче. И сега вече ще преместя камерата, така че да можете да виждате какво правя тук на моята подложка. Вземам си игличката. В случая използвам игла с размер S. S 78 мм. Тъй като няма нужда да ободем вълната надълбоко, тъй като правим малък елемент. Няма нужда иглата да е по-голяма, дълга и дебела. Може да си помогнем също и като разтрием вълната между пръстите си, между дланите. Струва ми се, че тук ще има нужда от още едно снопче, което да се завие. Отново ето такова, съвсем тъничко.
Така. Готово. Горе-долу е готово. Искаме се да пробия малко по-широка дупчица, за да може да ви покажа, ако нямате такива иглички, с които да закрепите гъбката към кукичката, която е за ухото, как може да си направите нещо подобно от тел. И тъй като тази тел, която аз намерих, е според мен подходяща, но е сравнително мекичка. Искам да видя дали ще стане така. Да, намуши се. Взимам си едно тъничко снопче от червената вълна и мога ето така да си го навия, да стане като една пипчица. И сега с иглата отново помагам на нишките да се свържат една с друга. Стривам между дланите. И направо забучвам гъбката, шапчицата на гъбката отгоре. Върху пънчето. Че малко ще го разроша. И сега обръщаме така с надолу главата, за да може първо белите нишки да се захванат към шапчицата. И сега захващам червените нишки, червената шапчица за бялото пънче. Ето тук работя отново около основата
на шапчицата. Упс. Ако имате подобни иглички, няма нужда да използвате такова телче. Аз просто го показвам за удобство на тези, които ще си го изработват с подръчни материали. Сега от вълна съм си направила едно такова фитилче. Как може да се направи фитилчето? Единият вариант е отново ето така да се завие около клечката за зъби. Ето го фитилчето. Разтърквам отново от дланите си. И си изрязвам няколко малки парченца. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Би трябвало да са достатъчни, за да си направя 8 топченца. Вземам всяко от тях, разтърквам между пръстите си. Не знам дали успявате да видите вече, че се получиха тук няколко топченца. И сега започвам едно по едно тези топченца да ги закрепвам с помощта на иглата към шапчицата. Внимавам за пръстите си, защото ако съм много близо, мога да се боцна с игличката, което не е приятно. Ето така, прави се едно въртеливо движение с иглата, за да се приберат нишките навътре. Едно парченце, което изобщо Друг вариант да се направят точците е като се вземе съвсем тънко снопче
и с въртеливо движение на иглата около основата на подложката. Ето така. Се прибират нишките, се получава като топченце. И сега вече това топченце може да си го вземем и да го забудем тук. Така. Следващото ще се опитам да бъде по-маничко. Хоп. 2. 3. Стигат му толкова. Сега го взимам и го забождам. Още едно топченце. Хайде ще взема това. Сега, тъй като тази обичка се получи съвсем маничка, няма да слагам повече топченца, може би още едно. Да, тук може още едно да се сложи. Още маничко да прибера малко нишки от пънчето, които ми се струва, че стърчат. И сега може с ножичка също да се отрежат излишните мъхчета. Аз тук, малко хващам от белите точици. Така. Така. Сега това е специално за тези, които нямате от тези иглички.
използвате едни такива кръгли клещички, с които да навиете долния край от страната на пънчето. Тази тело. Ето така. И сега отгоре, къде е кукичката? Ето, хващаме тук тази кукичка. И отново като тук това телче вече идва дълго, ще го отрежа. Мога да се го завия. Искаме се да го завия 2 пъти. Ще го вкарам отново в тази дупчица. Същата дупчица. Не мога да го видя, много съжалявам, обаче да, вкарах го. Не знам защо реших, че трябва да се прекара 2 пъти. Няма нужда да се прекарва 2 пъти, може да е само веднъж. Ето, аз обаче съм го прекарала 2 пъти и сега вече края на телта. Отново я забождам в гъбката. Така. Това е варианта, според мен. Но не ми харесва. Така обаче здравата съм го хванала. Добре. Завивам го само веднъж. Няма никакъв проблем да се завие веднъж и готово. Не знам защо реших, че трябва да го завивам 2 пъти. И така. Това е за варианта за тези, които нямат такива готови, подготвени телчета. Ако имате обаче, изобщо няма нужда да правите такива упражнения като мен. Хоп! Отваряте леко настрани
намушка се телчето и се затваря. Сега с плоските клещи в такъв случай е по-добре. Така. Ето го. И се потапя. Това се потапя в малко лепило. И се намушва в готовата дупчица. И обичката е готова. Ето така. Ето тази обичка съм е залепила с лепило. Много е здраво. Няма да падне. А тази не е залепена. Тази е с това червеното телче. Ето отново също е закрепено много здраво. Приятно творене ви желая и много радостни моменти да можете да подарите на своите близки и приятели с тези свои нови умения. А който иска, можете също да си подарите на своите близки ето такава кутийка като творчески комплект, който те пък да се изработят. Също такива гъбки. С всички необходими материали. Какво има вътре? Бяла и червена вълна, игличка, гъбка и няколко комплектчета за такива обички, за да може да зарадват повече хора. Приятно творене още веднъж от мен и до нови срещи!